Здравейте! Аз съм Мариана Вакилска. Вие сте с България в 60 минути в понеделник, 15 март. Това е денят, в който започват постите и денят, в който дойде новината, че българката Мария Бакалова е номинирана за Оскар за най-добра актриса в поддържаща роля. И въпреки, че сред конкурентките и в тази категория е Глен Клоуз, Мария може да вземе този Оскар. Дано! Ето какво ще видите в предаването днес. COVID-секторът към онкологичния център в Русе отново приема пациенти. Ще видим каква е ситуацията и във Варна. Детските градини в Свищов затвориха превантивно, а учениците преминаха в онлайн обучение заради големия брой заразени. Отделението по неврология в болницата във Видин отново приема пациенти, благодарение на млад лекар. Ето и къде ще се спрем днес. Русе, Варна, Свищов, Видин, Враца, село Лебница, Благоевград, Русе, Пловдив. Ето и част от колегите, които предават на живо днес. Здравейте! Ралица Маринова предава от Русе, Дани Цекова от Варна, Мирела Дончева се включва от Свищов, Слави Илиев от Благоевград, Ники Ришинов, който не е тук, но също ще участва на живо, се включва от Пловдив. Общо 250 души са в болница с COVID в Русе. Леглата там са 311. За сега няма натиск над болничната система, но вече са в сила допълнителните мерки, наложени от областния оперативен щаб. От днес COVID-отделението към комплексния онкологичен център в Русе отново приема пациенти. Има ли вече настанени там и каква е готовността за прием на болни? Ще научим от Ралица Маринова. Здравей, Рали! Здравей, Мариана, намираме се в сектора за палиативни грижи към комплексния онкологичен център в Русе. През ноември, само в рамките на седмица, той беше преструктуриран в отделение за лечение на болни от COVID-19. Има ли вече настанени тук болни и какво е тяхното състояние? Сега ще научим от доктор Янакиев, който е дежурният лекар в отделението в момента. Здравейте, докторе, колко души са настанени при вас в момента? В момента в отделението имаме двама пациенти, които са в задоволително общо състояние. На кислородотерапия ли са или? Не, в момента те не са, тъй като тяхната сатурация, насищаемост с кислород е сравнително добра за тяхното състояние. При разкриване на отделението миналата година по време на втората вълна разполагахте с 37 легла. В момента има ли промяна в неговия капацитет? Да, тъй като в момента сме сравнително в началото на третата вълна, капацитетът е намален на 21 легла, но при нужда той най-вероятно ще бъде повишен. Колко души имат готовност да се грижат тук за болните? Знам, че имаше проблем при предходната вълна. Трябваше ваши колеги от комплексния онкологичен център специално да бъдат изтеглени, за да могат да се грижат за пациентите тук. Ами в момента в отделението дават дежурства 5-5 лекари, 7 медицински сестри и 5 санитари. Това е персоналът, който се грижи за болните. В началото на вълната, в момента положението е спокойно и успяваме да се справим, но винаги, ако има желаещи за доброволческа помощ, всички са добре дошли. Тоест, към момента нямате нужда, но отново отправяте призив при необходимост да ви подадат ръка доброволците отвън. Точно така, да. Добре, когато беше разкрито отделението през ноември, един от проблемите, с който се сблъскахте, е капацитетът на кислородната инсталация. Тук продължава ли да съществува този проблем и как компенсирате този дефицит? Ами, когато отделението с по-малко на брой пациенти, успяваме да се справим. Но когато капацитетът се повиши, отново усещаме затруднения. Надяваме се да не се стигне до това, но надяваме се всичко да е наред. Но при запълнен капацитет може да имаме и затруднения определено. Разполагате ли иначе с всички други помощни средства, които са ви необходими за обгрижването, за лечението на болните? Да, разполагаме с лични предпазни средства, разполагаме с всички нужни медикаменти за лечение, с кислород все още, надяваме се всичко да е наред. Мариана, имам още един събеседник. Това е медицинската сестра Белгинова, която е за първи път дежурна тук в отделението. Здравейте, кажете ми, какви са ви вашите впечатления от първото ви дежурство?
За сега работата е спокойна, справяме се. Имате ли своите притеснения? Срещате ли подкрепа от страна на вашите колеги, както на лекарите, така и на останалите медицински сестри? Да. Какво си пожелавате? Ами да сме здрави. Дай Боже, пожелавам ви го и вас. Всъщност, доктор Янакиев, с вас се срещнахме в средата на декември, когато беше първото пък ваше дежурство тук в отделението. Чувствате ли се сега по-спокоен, по-уверен, след като вече веднъж се сблъскахте с последствията от COVID-19? Първият сблъсък с заболяването определено беше по-притеснителен, по-страшен дори. Натрупали сме някаква увереност, но все пак коронавирусната инфекция е доста разнолико заболяване и винаги трябва да бъдем на щрек. В момента има ли нещо, от което се притеснявате? Ами, както може би всеки човек, притесняваме се случаите да не могат да не започнат да се увеличават главоломно и да не можем да се справяме с цялата работа, да не можем да помогнем на всички. Дано всички си го пожелаваме на вас. Пожелавам леко дежурство. А иначе завършваме с добрата новина от Русе, че за последните 24 часа тук няма регистриран починал, който е с положителен тест за COVID-19. Иначе новорегистрираните заразени за същия период са 15 души. Десетима са били излекувани, а това остава Русе на 11-та позиция по заболеваемост в страната. Да, относително благоприятна ситуация в Русе и областта. Рали, благодаря ти. Пожелавам ви наистина този капацитет от 311 болнични легла, предназначени за COVID пациенти, да остане незапълнен. Не така обаче стоят нещата във Варна, защото болниците там са натоварени. Причината е, че се налага да приемат пациенти от съседни области. Заради големия брой заразени там, областта е в червената зона. С още актуална информация включваме Даниела Цекова, която е с председателя на областния кризисен щаб във Варна. Дани, здравей! Здравей, Мариана, на теб и на нашите зрители. Точно така, ситуацията в момента е сложна. Варна в червената зона. Намираме се пред инфекциозната болница във Варна, където трябва да ви кажа, че за около 15-20 минути имаше около 3 линейки, които докарваха пациенти. Сега, каква е обстановката към момента, ще разберем от председателя на кризисния щаб Стоян Пасев. Здравейте, господин Пасев. Това, което чух преди малко от Руса, е, че там няма смъртни случаи. Каква е ситуацията във Варна? Не е по-различна от тази в цяла България. Естествено, поради факта, че навсякъде в различни области е различна заболеваемостта, за това се взе решение областите кризисни щабове и да преценяват сами според заболеваемостта, да отваряме, да затваряме, да утежняваме мерките. Във Варна, знаете, че открихме през миналата седмица допълнителни още легова база, т.е. вече са около 500 леглата на територията на област Варна. 20% са всички болници запълняваме с COVID-отделение. На този етап около 110 са свободните легла. Динамична обстановката, това беше преди няколко часа. Сега вие носите тук една информация за Шумен, но преди да говорим за това, нека да видим каква е ситуацията в Шумен. 234 хора лежат в Шуменската болница, 505 са новозаразените в областта. Между тях има и няколко месечни бебета. Подробности вижте сега в Здравка Русева. Медиците работят на интензивен график, а напливът от болни продължава да е голям. Само за седмица-две броят на заразените ескалира. Изписаните рядко са повече от новопостъпилите. Болницата е под небивал натиск. Проблемът е, че лекари и медицински сестри са на предела на силите си. Другият проблем е, че болницата е единствена в областта и тук се приемат и спешните случаи. По принцип, хората, които не отказват информация поради голямата заетост, днес не можаха да застанат пред нашата камера. От 8 до 15 март в болницата с осложнено състояние са приети 154 души, а изписаните са 106. За тези дни броят на пациентите в болницата не са падали под 200. Увеличават се и карантинираните. Те вече са 1628. Лекарите водят и нерадостна статистика, която за миналата седмица показва, че 11 са заразените деца. Най-възрастният жител с COVID-19 е 89 годишна жена. Чухме току-що информацията за Шумен. Каква помощ се иска от Шумен за Варна? Поради изчерпена възможност да приемем на пациенти от COVID-19 на територията на област Шумен, искат помощ от нас да приемем шуменски пациенти. Така или иначе на територията на област Варна и на всички болници в момента имаме 62 пациенти от други области, съседни нам, които са в по-тежко състояние. Говорим за Добрич, Шумен и Бургас. Най-много са
пациентите от област Добрич. Поради тази причина ще вземем решение на щаба. В момента го обсъждаме. Знаете, че онлайн заседават щабовете. С каква легла база можем да помогнем? Да кажем, че твърдо тези 5, 10, 15 легла са за област Шумен. Няма да оставим пациент, който не е, на който не е осигурено медицинско обслужване. Така че на този етап това е. В действителност имаме завишаване на заболеваемостта, имаме завишаване на смъртни случаи. Само през вчерашния ден са 11 на територията на област Варна, от които 6 са от чужди съседни нам области. Така че това е положението в момента, но въпреки всичко имаме в момента готовност да приемем още пациенти. А колко в момента са свободните легла? Той 10 бяха преди час. И аз видях трите линейки, които присъединяха на този етап. Дали ще ги приемат в болницата или не, вече е отделен въпрос, но това са свободните легла. 110, 10 са в интензивното отделение, само свободните, от 50 общо в интензивните отделения, т.е. имаме натиски върху тези, които се нуждаят от по-интензивни грижи. И да кажем, бяха предприети локални мерки тук във Варна. Дават ли резултат и обсъждали се? Вие казахте, че предстои заседание на кризисния щаб. Обсъждали се нещо допълнително и кога това ще стане факт? На този етап не се обсъжда нищо допълнително. Въпреки всичко, виждате, че и в чужбина, въпреки предприетите мерки, COVID се разпространява доста усилено и да направим пълен локдаун няма да се спре. Но идеята на тези затваряния и на тези мерки е да не се струпват по едно и също време хората в болнични заведения, които се нуждаят от болнична помощ. Това е изцяло и се водим само в щаба, единствено от това като мото, да няма натваряване в болници и всички да получат адекватно лечение. Т.е. всички тези мерки, ограничителни, които се слагат от щабовете, са с цел да няма натваряване върху болниците. Благодаря ви. Ми това е, колеги. Действително има натиск във Варна. Има 110 свободни легла към момента. Това, което можем да кажем, пазете се и бъдете здрави. Да, така е. Дани, благодаря ти. Всичко това, което обобщихте сега, изкачва Варна на второ място в COVID-класацията, ако мога така изобщо да се изразя. Видяхме относително спокойна ситуация в Русе, видяхме по-напрегната ситуация във Варна, а в Свищов взимат превентивни мерки. От днес до края на месеца са затворени детските градини, а учениците от 1 до 12 клас минават да учат онлайн. Мерките, както казах, са така профилактични. Включваме Мирела Дончева на живо. Мирела, здравей! Здравейте! Аз се намирам в двора на една от детските градини в Свищов, която днес затвори. Решението е на местния общински кризисен щаб. До него се стигна заради високият ръст на заболели. Към днешна дата това са 152 жители на община Свищов, като 40 от тях са хоспитализирани в общинската болница в града. Това сериозно притесни кризисния щаб, тъй като това означава, че в последните две седмици напливът към болницата е изключително сериозен. Предстои да бъде разкрито и още едно COVID-отделение. Чуйте още подробности за заповедта на кризисния щаб, както и мнението на родителите, които днес трябва сами да гледат децата си вкъщи. Предприетите мерки, които наложихме, от една част са първо превантивна, но налагането им беше от ситуацията, в която Свищов и общината изпадат. Именно големият брой на новозаразени и увеличаващи се случаи на заразени и деца, и помощен персонал, педагогически, непедагогически. И в един момент се оказа, че особено на територията на училищата няма и учители, които да провеждат занятията. И големият ръст на постъпили за хоспитализация в лечебното заведение и напрежението така в и родители, и в учителите в детските градини в училищата стана изключително голямо и това наложи, нали, да следиме още от няколко седмици, всяка сутрин следиме посещаемостта на детските градини и на училищата и виждаме, че със всеки изминат ден стремглаво има неприсъствие на учениците по една или друга причина. Леко сме затруднени, но справяме се. Смисъл такъв, че сме на работа. Трудно е. Сега е спряна от градина и няма кой. Ими, мама, когато съм свободен, аз сменя ми се. И така. Кое
Кое ви притеснява повече? Да организирате ежедневието или да ходи на градина предвид това, че постоянно нараства броя на заболелите? Ами да ходи на градина предвид това, че има заразени, да. И по градинките, по училищата, то и по-притесняващо, а то и да си е вкъщи. Това е мнението на родителите, с които разговаряхме. Чухте, трудно се организира ежедневието на децата, но пък те казват, че са много по-притеснени от растящия брой на заболелите. А ние сме заедно тук с директора на детската градина, Цветана Трифонова. Има ли паника сред персонала, госпожо Трифонова? И по-спокойни ли сте, след като Общинския кризисен щаб взе тази превантивна мярка? Не бих казала, че има паника. Ние, за съжаление, вече минавахме по този път. По-скоро преди имахме повече притеснения. Наясно съм, че за родителите е доста трудно да направят организация на гледане на деца. Освен това, те подписаха декларации, че ще работят от разстояние с колегите. Това също е ангажимент и за тях, освен за нашите учители. Но тоест, децата в детската градина ще учат онлайн? Да, като цяло има правила, по които правим това. Разписани от регионалното управление в Велико Търново. И всичко се прави по това, което може да се прави в детската градина. Разбира се, с много малко, не повече от 30 минути, нали, на екран. Разбира се, че е притеснение за родителите, както казах, но това се прави с превентивни мерки и заболеваемостта наистина е голяма в града. Имаше ли много отсъстващи деца при вас последните дни? Самото спиране, отлива беше по-скоро в яслена група, но то, за съжаление, започва на групички и продължава. И за да не се стигне до ситуация да е болен персоналът и да няма кой да гледа децата, както беше в предишният пик, смятам, че това е правилно решение, въпреки че може би не е много популярно. Но приятно ми стана, че родителите проявяват разбиране, въпреки тяхното неудобство. Изключително важно е това. Да. Бих искала да ви попитам и как стои въпроса с вакцинациите при вас. Персонала в детската градина възползва ли се от възможността да се вакцинира? Беше ни предложена като рискова група вакцина с Pfizer. За съжаление, много от хората имат противопоказания и не им разрешиха личните лекари. А една част все още се страхува. В крайна сметка само аз и една детегледачка сме вакцинирали. Но виждам, че нагласата е по-скоро за ваксини, защото може би това е пътя да прекратим тази нехубава болест. Благодаря ви за повета, с която детските градини и училищата на територията на община Свищов няма да работят, е в сила до края на месец март. Междувременно тук са отменени всички масови мероприятия, културните, спортните мероприятия. Ситуацията и тук, както на много места в страната, е изключително динамична. Мирела, благодаря ти за това пряко включване. Сега отиваме към една болница във Видин, болницата във Видин, където млад лекар спаси цяло отделение. Заради липсата на лекари в неврологията, доскоро беше спрян приемът на пациенти. Но отделението вече работи, дори предлага нов метод на лечение, който досега не е използван. В родилното отделение, където също нямаше лекари, приемът на пациенти също е подновен. Почти година след като затвори отделението по неврология във Видинската болница, отново приема пациенти. Те и близките им са благодарни на един млад лекар, който дойде да лекува във Видин, за да може отделението да работи. Какви са причините, ще разберем от доктор Ангел Благоев. Една от причините да дойда тук и да работя винаги мен ме е мотивирало здравето на пациентите. Тоест да имат адекватно, да им бъде оказана адекватна помощ. Доскоро пациентите с неврологични заболявания от Видин са превозвани до болници в други градове, а за тях е важно на време да получават лекарска помощ. В рамките на така наречените златни няколко часа, 4 часа и половина, ние тогава можем да помогнем и да проведем така нареченото специфично лечение с тромболиза. Този начин на лечение до сега не е прилаган във Видин. Доктор Благоев го практикува в столична болница, където специализирал. Един от мотивите ми да дойде, защото имам корени от този град. Имам близки и желая на моите близки да им бъде помогнато, да им бъде дадено най-доброто лечение. Още през първи работен ден в отделението, заедно с екипа си спасява живота на възрастна пациентка. Тя беше с много тежка неврологична симптоматика, отпадна неврологична симптоматика, абсолютно парализирани леви крайници. И благодарение на тази
на това лечение тя оживя. Как се чувстваш? Сега вече съм добре. Я вдигни ръцете нагоре. Добре съм. Имаш ли оплаквания в момента? Не. Савка постъпва в отделението в деня, в който е отворено. Дойдохме тук, иначе трябваше да возиме с линейката към Лом, към Монтана, но за радост и ние имахме късмет. Тук я посрещнаха много добре, много бързо реагираха и спешна помощ, и неврологията, и сега е добре. След близо година на старите работни места се връща медицинският персонал. Целият колектив с страшно желание се върна обратно на работа. Пенсионерка съм, но въпреки всичко, сега когато трябваше да се помогне на болницата, на отделението, аз се върнах. Не може да съществува един град без неврология, всъщност то съществуваше една година, но не бива да се допуска. Това нещо не бива да се допуска. Всички отделения трябва да функционират, трябва да се намери начин да се задържат хората. В края на миналата година отваря и отделението по акушерство и гинекология, където също не достигаха специалисти. За миналата година, за декември месец, имахме 18 раждания. Сега от началото на януари до този момент имаме 36 раждания. Окомплектовано е с всичко необходимо, като апаратура, персонал, 24 часов график. Работим както сме били и преди това. Проблемът с недостига на кадри остава хроничен. Много хора си отидаха ето така, които са способни за това, защото, нали, знаете, навсякъде трябва да има материален стимул. Не можеш да работиш само за чест и слава. За лекари като доктор Благоев оценката за труда не е заплатата. Най-голямо удовлетворение съм получавал, когато дойдат при мен такива пациенти и успеем да помогнем. И всъщност това е, нали, мерилото за нашия труд. Често при него пациентите се връщат отново, но не за да ги лекува, а да благодарят. Чудесна история, наистина, и много вдъхновяваща. В младите ни е вярата и на тях разчитаме. България в 60 минути продължава. Вижте как. Така нареченото триъгълно кръгово кръстовище във Враца създава опасност от инциденти. И въженият мост в парк Бачиново в Благоевград е опасен за преминаване. Ще го ремонтират ли скоро? Да превърнеш хобито си в изкуство и съдба. Среща с русенски майстор на лули. Преди секунди бяхме в Видин. Сега, да не навъртаме много километри, да пестим време и енергия. Слизаме една идея по-на юг и отиваме към Враца, където преди дни беше изграден нов булевард. Той свързва два квартала. Трасето завършва с кръстовище, на което цари хаос от коли, преминаващи както намерят за добре. Пътната маркировка по триъгълното кръгово, както вече го наричат, ограничава движението в някои посоки. Да видим как изглежда всичко това. Булевард Европа е новоизградено трасе, свързващо два квартала във Враца. Участъкът е с дължина близо 2 км, завършва с триъгълно кръстовище, което врачани не одобряват, и всичко това за 2 милиона лева. Триъгълното кръгово кръстовище, както вече го наричат шофьорите, не е нищо по-различно от Т-образно кръстовище, но така поставената пътна маркировка ограничава движението в някои посоки. На шофьорите обаче не им харесва това и се движат както е било до сега, двупосочно и в трите посоки. Горе-долу са го направили правилно. А знаете, надясно е грешно сложен само. Трябва и надясно, и наляво. Не е направено удачно. С този десен завой, който е за квартал колата, трябва да се отиде до квартал колата или там на първото место, което е разрешено да се направи обратен лев завой. Не е много добро решение. Това недомислие, което извършиха в началото, не мога да си го обясна. Слизащите от надлеза вече не могат да стигат до кат, а идващите от квартал колата не могат да се качат по надлеза. Затова всеки преминава както намери за добре. В рамките на 5 минути нашия екип успя да заснеме над 10 нарушения. Всичко това продължава вече седмица, за щастие без инциденти.
Някои дори успяха да заобиколят кръстовището от лявата му страна, а в социалната мрежа се появи и забавно клипче с този участък. Новият булевард няма нужната нивелация, а шахтите отново са под нивото на асфалта. Пешеходците пък търсиха пътека, по която да преминат на товарното кръстовище. Шахтите в целия град никъде не са нивелирани. Винаги трябва да ги обикаля човек. По-лош път за толкова пари няма. Няма никъде да е направен. Не знам коя фирма и за какви пари са направени, обаче е кашмер. Поне една пешеходна пътека да се направи. Деца минават тук за училището. Те постоянно минават от тук. От местната управа заявиха, че изграждането на булеварда е по проект на нереализирана регулация и законово и нормативно не се позволява двупосочно движение. Ние видяхме от няколко дни, че това е проблем, по който се опитваме да вземем някакви решения, както с проектантите на пътя, така и изпълнителите. Само след ден стана ясно, че е възможно законово. Пътната маркировка ще бъде променена и движението в участъка ще бъде двупосочно за трите посоки, както е било досега. Аз съм, меко казано, поразена от тази ситуация и това кръстовище във Враца. Едва ли такова нещо някога някой е виждал в България? А ако сте, пишете ни да отразим този случай, защото това е комично, надявам се да не стане трагично. Сега към друга тема. Производители на оранжерийни зеленчуци от няколко села в община Сандански недоволстват от ниски изкупни цени на продукцията им. Маруля, репички, зелен лук се изкупуват на двойно по-ниски цени. Лебница е селото с най-много зеленчукопроизводители в района. Вижте репортажа на колегите от Благоевград. Георги Стоянов се захванал с отглеждането на зеленчуци преди 2 години с надежда да създаде стабилен бизнес, който да развие през годините. Дългосрочният му план за бизнес с зеленчукопроизводство за сега не се сбъдва, защото изкупната цена на корен маруля е 20 стотинки. Няма как да си покрият нито данъци, нито за нас да останат. От декар примерно 15 000, да те поставят на година 5, което спрямо една минимална заплата. Трудът е безмислен. Примерно, такава хубава марула отива в Румъния. Георги Стоянов е изчислил, че печалбата му от отглеждане на зеленчуци е твърде ниска за труда и грижите, които полага. В съседна оранжерия земеделският производител Живко Воденичаров също е отгледал зеленчуци и той е недоволен от изкупната цена на реколтата си. Смята, че трябва да бъде установена ясна ценова политика за изкупуване на зеленчука и прекупвачите да не ги принуждават да продават по-евтино продукцията. Ние постоянно работим. Едно окупяване, поливки, сме заангажирани всеки ден, от сутрин до вечер. Нямаме свободно време за нищо. Трябва да се направят фабрики за пакетиране и консервиране на стоките. По друг начин няма как да стане. И тогава вече тръгват нещата. Един по един не мога да направим нищо. Ние в момента сме разпокъсани самостоятелно и не става. Просто не става. Трябва да има единна политика. И тогава вече стоката отива на пазара и по-ефтино, а и при нас малко по-скъпичко и горе-долу да задоволяваме нужди. Това е борба за оцеляване. За производството на тези оранжерийни зеленчуци са необходими близо 4 месеца труд. Посадена е по средата на ноември. Е, сега трябва да берем, обаче не берем, понеже не устройват и цени, и нема пазари. Всичко е проблем. В момента тази ви изкупуват на 20-30 стотинки. Така? Да, в момента на 30 стотинки ми изкупуват тази салата. А колко реално според вас трябва да бъде? Реално хубаво да е 50 стотинки, ама нека да е 40-45 пак горе-долу. Това е вече под минимума. Спасение. Защото тази след време изкласва и трябва да фрезовам. Ако следващата година изкупната цена не се повиши, зеленчукопроизводителите са на път да се откажат от производството. Много жалко, че този труд, който е нелек, така не получава
подобаващото и заслуженото оценяване. И не получават производителите цената, която би трябвало да получат за производството си. Сега оставаме в района, защото единственият въжен мост на територията на Благоевград има спешна нужда от ремонт. Жители на града сигнализират, че е ръждясал и опасен, а Слави Илиев предава на живо. Здравей, Слави! Дъжлива ли при вас? Здравей, Мариана! За радост в Благоевград. Да, при нас вече заваля дъжд. По-радостното е, че тук в града нямаме триъгълно кръгово кръстовище, но пък си имаме въжен мост на няколко десетилетия. Сега с наш зрител Александър Толов ще минем по този мост и ще разкажем за нашите опасения, както и за неговите опасения от този мост, в какво състояние се намира той и защо е опасен. Сашо, здравей! Здравейте! Значи аз не мога да кажа моста дали е опасен или не. Значи трябва да се произнесат, има компетентни инженери тук на територията на община Благоевград, но видимо е, че моста се нуждае от лека реновация или от поддръжка. Или най-малкото е занемарено доста време. Това мога да кажа за моста и виждам, че доста от хората се страхуват да преминават през него. Определено е ръждясал и има доста корозия. Да, по-моя. И не трябва да се стига до такова ниво, че вече да не поправим му ремонта и да трябва да се изгражда изцяло нов мост. За щастие няма до сега инциденти с моста. Да, и аз така мисля, но просто трябва да се вземат мерки и докато е възможно да се поуправи моста, както и цялото пространство около моста, защото тук е един перфектен район, който просто е занемарен и се нуждае от поддръжка. Не е нужно да се изливат пари в някакви такива мегапроекти, да се остава всичко да се разруши и изведнъж да се наливат милиони за изграждането на нови неща. За района около моста ще го поговорим след малко. Аз предлагам да пуснем анкетата, която направихме във вчерашния ден, в който много повече хора минават тук по този мост и се разхождат в тази част на града. Нека чуем какво казват нашите зрители, хората, които записахме вчера. Моста тук виждаме как леко е ръждясал. Това за вас опасно ли е? Представлява някаква опасност? Ами разбира се. Би трябвало скоро да бъде подновен. Страхувате ли се, може би, с количката детето да минете по този мост? Ами ние не минаваме оттам, защото, както вие казахте, той е ръждясал, не се знае какво мост се случи. Да, и вие се страхувате? Да, да. Що ми тръгне от да ръждясва, предполагам, че до време, поне ако не е друго, да се боядиса. Защото така, дори естетически не е добре, пък иначе за здравината не мога да кажа. Той е много здрав. Правили са го много отдавна и е много здрав. А иначе така е грозно, мога да се боядиса. Не е високо, не е лошо, не е страшно. Предпочитаме да миним през него. Горе си спираме колата, живеем на Еленово, идваме специално за алеята да се разходим. Щом ръждясва, значи има нужда от не само бойдисване. Не само бойдисване, че има, да. Да. Поддръжка. Смятате ли, че общината си е свършила работата с поддръжка? Щом го има това нещо и така изглежда, значи не си е свършила работа. Сега сме с заместник кмета на община Благоевград, Венелин Трошанов. Господин Трошанов, чухме мнението на хората. Едни се притесняват, други пък не ги е страх. Всъщност, какво е състоянието реално в момента на този мост? Добър ден на вас и на вашите зрители. Състоянието на този мост е нормално, за сега е безопасно. Въпросът, че такива съоръжения трябва да се обследват и да се проверяват през известен период от време. Примерно 6-7-8 години трябва да се проверяват. Този мост го проверихме. Има компрометирани заварки на места, но не е сериозно положението. Ще бъде направено по-сериозно обследване и ще бъде ремонтирано, където е нужно. Някои хора искат дори да бъде на първо време само боядисан. Ще бъде, след като бъдат проверени заварките, техническа експертиза, като се направи, ще бъдат направени всичките неща и след това ще бъде боядисан. Помняте ли си до кога за последно извършен ремонт на този мост? Повече от 12 години не е пипан. Нямам спомен кога точно. Повече от 12 години не е правилно нищо по този мост. Компрометираните участъци, там където има ръжда и дупки, опасни ли са всъщност? Могат ли да доведат до някакъв инцидент? Не, на този етап. Това е въжен мост. Той повече трябва да бъдат здрави въжетата, доколкото знам. Ами не само въжета, долу има една пространствено укрепване, което също е важно, но няма никакъв проблем. В момента е абсолютно безопасен за експлоатация, но това не означава, че трябва да го оставим в този вид.
Слави. Имаме заложени средства за такива неща. Знаете, наскоро ни беше прият бюджета, така че работим по този въпрос. Не е забравено, не е... Слушам те, Мариана. Слави, два въпроса имам. Ръждата факт в интерес на истината не е признак на опасност за всяка цена, но за спокойствието на благоевградчани очевидно трябва да бъде ревизиран моста и след това постегнат. Въпросът ми е, има ли някакви планове за срок, за период, в който това ще стане? Това е въпрос едно. Кога ще стане това обследване на моста? И въпрос две. Преди малко видях едно много симпатично кученце и си спомних, че правихме пряко включване от Благоевград за проблема с бездомните кучета. Използвам присъствието на господин Трошанов. Моля те да го попиташ какво е направено по този въпрос. Добре, два въпроса от студиото, господин Трошанов. Първия, имаме ли срокове за обследване и евентуално за извършване на ремонтните дейности? Ангажирате ли се? Разбира се, това обследване за 1-2 дни ще се направи, а другите неща вече горе-долу до края на месеца ще бъде направено. Чудесно, точно преди пролета и лятото, когато много хора избират тук да се разхождат. И втория въпрос, преди малко видяхме кученца, които бяха покрай нас. Какво е положението с бездомните кучета? Ние, спомняте си, сигурно правихме един репортаж и пряко включване в България в 60 минути за бездомните кучета в Благоевград, които притесняваха доста хората. Аз съм заместник 5 по строителство. Все пак някаква информация сигурно имате. Заместник 5 по строителство, има заместник 5 по сигурността, който отговаря. Това е в него. Добре, ще се обърнем към него, ще се обърнем по тази тема. И още нещо, тъй като сме в този район, в който много хора избират така да прекарват свободното си време да се разхождат тук. Станислав, наш зрител, пък ни сигнализира, че тук района не е във вид, в който трябва да бъде, така ли? Добър ден. Да, не е във вид, в който трябва да бъде. Това от доста години не се поддържа това пространство. Занемарено е. Виждате в какво състояние прилича. Помня като дете как идвахме с приятелите и плувахме точно тук. И нагоре по реката. Тези малки басенчета бяха пълни с вода. Децата плуваха, малките дечица. Тук имаше пейки, имаше навеси, имаше волейболно игрище. А вие ангажирате ли се да почистите или да помогнете на общината с някакво доброволно начинание? А, Сашо? Значи най-лесно ние да се организираме и да почистиме тук пространството, но аз мисля, че общината трябва да вземе своята роля и да го облагороди по някакъв начин. Има почки за смена и така нататък. Господин Трошанов, последно, има някаква идея за облагородяване на това място? Тук имаме, общината има инвестиционно намерение тук да бъде изграден скейт парк. Така че работи се в тази посока. Пак ви казвам, наскоро ни мина бюджета, одобрен. Това означава, че почва да се работят по тези инвестиционни намерения. Добре, благодаря ви. Това е от Благоевград. Започва да вали силен дъжд, така че искаме и наши зрители да знаят, че в този момент е хубаво да излязат с чадър навън, но мястото около въжен мост ще бъде облагородено. Слави, прибирайте се на сухо, защото доста време наистина стоите по дъжда. Аз ти благодаря за малката провокация към твоите съграждани да се организират и нещо да направят сами по собствена инициатива за общото благо, така да се каже, колкото и да звучи като клише. И за това общите пространства да изглеждат добре. България в 60 минути продължава след малко с един майстор на лули и с рисуване плюс вино. Продължаваме с интересните истории. България в 60 минути. Поредната такава е на русенски художник, който вече над 20 години изработва лули. Той е сред малкото майстори лулари в България. Като доказателство за голямата си страст е защитил и докторантура по темата. Много ми е интересно каква е тази докторантура по изработване на лули. И това ще ни каже сега, както и за тънкостите на занаята, Роман Сушков. Романе, здравей! Привет от Русе! Ние сме в едно много скромно, но много специално ателие. Ателие за изработване на лули. Ще започна с докторантурата и ще попитам доктор Десислав Гечев как е възможно да имате докторантура в областта на лулите. Всъщност става дума за катедра промишлен дизайн, да. Промишлен дизайн на Русенския университет. Каква беше тази докторантура? Ами тя беше тясно свързана с това, че има страшно много начини да се направи по-малко вреден дима от пушенето, притеснено пушенето.
и то е всъщност комбинацията между различни филтърни системи, които допринасят за това катраните и вредни вещества всъщност да намаляват в тютюневия дим. От там, нали, вече да се стига до по-здравословно, ако има такова изобщо пушене. Аз, ето сега в момента, абсолютно наживо научих нещо много интересно, че може да се намалява вредата от тютюневия дим. Материалите, от които се изработват лули, нека да ги видят нашите зрители, те са много специални. Най-популярният вид дървесина, това е бриярът, или така наречена, всъщност Ерика арболе е латинското наименование на бриара. Той е дървесен вид, който расте по Средиземноморието и не става по-висок от 3 метра. Всъщност това е една офика, която се намира между кореновата система и стеблото и всъщност от нея се правят лулите. Удивително твърд е, аз не знам как се дълбае това нещо. Ами трябва да си здрав в ръцете и да имаш някакви умения, свързани с скулптура, дърворезба. Има още интересни материали. Черният дървен материал всъщност е морта, така наречената, блатен дъб, който според думите на продавача от Украина е на 4000 години. Сериозно? Той попада в торфените блата и там благодарение на анаеробните условия успява да се съхрани без да изгние, водолази го изваждат, изсушава се и е наистина много подходящ и хубав материал за направата на лули. И още един популярен материал, аз ще кажа името, морска пяна. Като кажете пяна, си представяте пяна, обаче ето как изглежда. Той всъщност е най-стария материал от тия прежде показани. Морската пяна е магнезиев силикат, минерал, който се образува от черупчести морски организми. И всъщност той е по-лек от водата, понякога изплува. Най-големите залежи са в Турция, но вече има закон, според който е забранен износа на морска пяна. И долулите са, може би, не от най-красивите, понеже позволяват много лесно моделиране и скулптуриране, но пък са много чупливи. Как започнахте накратко преди повече от 20 години да се занимавате с лули? Ами с една похабена лула от некадърно пушене. Прегорих лулата, тогава работих в една дърводелска фирма като дърворезбар, гравьор на стъкла и машините ми бяха под ръка. Та запретнах ръкави, опитах да направя лула и взе, че се получи. И от тогава магията още не ме е оставила. Ние сме подготвили на този малък струк нещо, което господин Десислав Гечев ще ни покаже. Всъщност това е разпробиването на огнището, в което се слага тютюна. То се случва след като предварително сме разчертали инженеринга на лулата, преценили сме къде ще бъде отвора на огнището, отвора за муштука и димния канал, който ги свързва. И сега пробиваме димния канал по този начин на тая машина, наречена струк. Очаквах да е доста по-шумно, обаче се случва тихо. Пробиването трябва да е много бавно, за да не се разрошва, така да се каже, вътрешността на огнището. Тъй като разрошеното огнище дава възможност на огъня да го прегори и да съсипе съответно вътрешността на лулата, което е края всъщност на една лула. Добре. Сега, доколкото разбрах, това е пък дъб. Друг материал? За демонстрация използвам това дъбово парче. Дъба също е материал, който е бил използван в миналото за направата на лули, но има много дъбилни вещества, които изгарят устата и създават после едно неприятно чувство. Сега отиваме към тезгяха отново с наредени неща. Кои са най-тънките, най-специалните моменти в създаването на една лула? Ами от началото до самия край си има тънкости. От момента, в който ти се завърти идеята, нали, до самото и завършване, всичко е покрито с една така тайнственост и загадъчност, което е нещото, каращо ме да не спирам да се занимавам с това, а да използвам всяка свободна минута. Да, щях да задам въпроса, кои са най-странните лули, но те май много от вашите модели. Ето, уважаеми зрители, ето Мариана може да видите. Един малко така странен, страховит дизайн. Той обаче разкрива всъщност същността на нашия приятел. Той е хеви металист и не го крие. Има ли интерес към да подобни крие? Лули? Любопитни ли са хората? Ами да. Те са нестандартни. По принцип, Дънхил в началото на 20 век са направили стандартни лули. Моите внимавам да не си
съвпадат и да не дублират стандартните форми. Колко лули си похабил? Страшно много. Повече отколкото съм направил сигурно. В кой момент се случва това при изработката? Във всеки един момент. Може да се случи в самото начало, може и преди финала да се покаже някоя пукнатина, която се оказва всъщност пагубна. Ние имахме едно такова парче. Всъщност бриара, който е, казахме, много здрав, се оказва, че може да крие. Да, има множество вътрешни цепнатини, които се откриват едва след като лулата е почти моделирана и е пред завършване, така да се каже. Значи всичко изглежда такова, здраво. Да, перфектно. Солидно. И в един момент отвътре излизат и тия пукнатини, които са с излъз в огнището, което пък е недопустимо вече за една лула да бъде оставена по този начин, което прехвърля това парченце, тая заготовка. Аз попитах в началото, преди да започнем, колко лули си изработила, ама... Много труден въпрос. Не мога да кажа. Нека да завършим, защото говорим за лули и за пушене, с някои съвети. Сега, много хора може би не знаят, че лулата не е за пушачи. Ами да, лулата е за удоволствие, а не за задоволяване на никотинов глад. И ако човек няма настройката да си достави удоволствието и търси отоляване на никотиновия глад, може би ще остане разочарован и от самото слугуване, тъй като лулата си изисква много голямо внимание. Играчка, забавление, точно, да. Романе, ами така да обгрижване. Завършим. Аз към това, което каза Десислав Гечев, доктор, да, слушам. Исках да попитам, има ли общо между лулата и пурата, понеже пурата също знае, че не е за задоволяване на никотиновия глад, а по-скоро там тютюна е ценен и неговите аромати. Много кратък отговор, общо между пурата и лулата има ли? То това е, което казахме. Общото е, че двете димят и създават такъв дим благоуханен, който трябва да се поеме в устата, не чрез инхалация с дробовете. Да, това е основната прилика, тъй като при цигарите се инхалира с дробовете, а при пурата и лулата не. Само с уста. Единственото вкусово търсене, нали, на различните качества на лулата и на пурата ги добавя. Благодаря. Благодаря. А завършвам с препоръка. Не пушете, вредно е. Ти поне пробва ли лула? Ти поне пробва ли да пушиш лула? Само питали. Аз съм пробвал лула много пъти. И лула, и пура, знам, отново потвърждавам, това е забавление за непушачи. И така малко по-специално удоволствие. Романе. Игра с дима, игра с лулата, игра с пурата. Романе, благодаря ти много за тази изключително интересна история. Аз обзалагам, че никой не ви е разказвал и показвал как се прави лула, нали така? Ами това е най-ценното на България в 60 минути, че ние имаме време и посвещаваме внимание на историите около нас. Историите от живота. Ники Решинов ще ни разкаже сега още една такава. За един приятен начин да прекараш свободното си време. Хоби, което набира популярност, да рисуваш на истинско платно, докато отпиваш вино. Здравей, Ники! Повече пиеш или повече рисуваш, докато си там? Искам да ни говориш честно. Здравей, Мариана! Какво не те чух? Повече защото пиеш? Вече съм в своите натюрморти и пейзажи. Не те чух, повтори. Да, повече рисуваш или повече пиеш, докато си там? Започвам с рисуването. Някъде по средата Мариана ще отпия, за да може моето въображение да се развихри. Но се надявах, че в този разговор с мен няма да казваш Ники Рейшинов, а например младия Пикасо, Салвадор Дали на бъдещето или вместо ренесансов Тициан, Тициан на милениума. Но уви, оставам си един обикновен Ники от Пловдив, но се намирам на едно необикновено място. Само забележи каква палитра си имам и още нещо. За първи път съм в престилка, а няма да готвя и да ям, а ще правя изкуство. Направо нямам думи да опиша колко се вълнувам и бързам да те срещна с едни невероятни млади хора. Нашия шеметен оператор Тони Марчев ще покаже тук какво творчество се вихри и забележете много добре. До всяка маса, освен такава палитра, има чаша вино. Защо чаша вино? Питам един доказан художник Мария Трифонова, която е тук ментор на всичките тези симпатични хора. Здравейте, Мария! Здравейте! Много ми е приятно да се представим на всички. Имаме чаша вино до нас, тъй като може би знаете всички, че чашата вино всъщност отваря сетивата по един много фин и нежен начин.
И именно затова сме избрали точно виното като питие, което да ни помага да синхронизира така, нашите чувства и емоции с това, което трябва да нарисуваме. Какво преподавате днес тук на тези страхотни хора? Какво рисуваме? Залез? Днес да рисуваме залез, който е доста любовен, тъй като все още сме в темата на любовта, на женските чувства. Все пак имаме февруари, имаме март месец и подбираме такива картини, които и чисто емоционално да могат да докоснат хората. Как да го наричам това? Модерно занимание, творчество, хоби, релакс, терапия? Всъщност, може би всичко. Всичко на куп. Може би нещо, което според мен е трябвало да се учи още преди много години. Нещо, което, от което всички имаме нужда, особено в днешните времена на пандемия, когато сме толкова затворени, толкова нямаме право да ходим на различни събирания, да се срещаме с хора и така нататък. Всъщност това е нещо като храна за нашето съзнание, игра за нашето съзнание. Това, от което имаме нужда всички, за да се чувстваме добре. Много интересно. Тук една дама, виждам, че вече е на почти е готова със своя залез. Ами така е, женски месец, жените сте по-добри. Кажете обаче, чашата вино до вас помага ли ви да развихрите въображението си? Защо избрахте след работа да се занимавате с хоби, да го наречем за сега? Ами здравейте, да. Според мен виното определено много помага, тъй като когато човек рисува, трябва да освободи съзнанието си, трябва да се отдаде на изкуството и на емоциите и според мен това много помага за рисуването. Избрах това да направя след работа, тъй като наистина всички ние имаме огромна нужда от релакс, от това да се отделим от ежедневието. И мисля, че това е страхотен начин да го направим. Абсолютно страхотен начин, особено подходящо хоби за период на пандемия. Виждате, по-малки са групите. Така срещу някакви символични джобни пари човек може да се здобие с боички, с всичко необходимо, за да се забавлява и да релаксира. Мариана, знаеш, правя екебани, какво ли още не. Не съм единствения мъж в творчеството. Ето този господин сега ще докаже това. Здравейте, как се казвате? Мартин. Мартин, какво ви доведе вас тук и какво усещането? Вино, палитра с боички? Ами смятам, че човек е страхотно да се отпусне след работния ден и да развихри въображение, да разпусне, така да се каже, и да му е по края на деня да завърши с една хубава чаша вино, с приятни емоции и спомен дори. Само маските малко ни пречат, но това е новото, нормално. Нали? Можем да кажем, че това е подходящо хоби за пандемия? Разбира се. Разбира се, страхотно е човек да занимава с много творчески неща, защото това наистина много помага човек да се чувства добре. И сега, Мариана, идваме към същината на моето идване тук. Защото ще трябва волю-неволю да се науча да рисувам. Ето ми първия опит. Малко неуспешен, но сега. Мария, може ли да оставите за малко групата? Те са безкрайно талантливи. Какво правим сега? Чакайте малко да отпия, че вълнението наистина е... Концентрирай се, Ники, не дей да се вълнуваш. Концентрирай се, дай всичко от себе. За настроение, на здраве на всички, на вас най-вече. Така, ето вече всичките ми чакри са отворени. Всичко изобразително в мен напира. Сега, любимият цвят на Мариана, предполагаме червен, без да съм много сигурен, но така ще ползваме. Сега е сезона на лалетата, нали така? Точно така. Да се пробвам. На всички силни емоции. Ето така, така правя, нали така? Хубав цвят сте си избрала точно за тези емоции. И сега какво правим? Четката тук трябва да попие ли? Ами не, всъщност натопяваме си четката във водата, тъй като това е акрил и акрил е на водна основа. Разбъркваме си го малко с боята, точно така. И сега нанасяме върху платното. Може да направите каквато форма пожелаете. Мариана, затвори очи, защото това лале посвещавам на теб, а искам да си останем добри приятели. Ники, каквото и да нарисуваш и колкото и да е успешно или неуспешно, ще съм много щастлива, че го правиш за мен. Ами, добре. Остани и довърши тази картина, Ники, ще я покажем после на зрителите на България в 60 минути. Така завършваме с удоволствие за сетивата и с храна за душата, хоби, с което можеш да изразиш себе си, което можеш да практикуваш и навън, когато се затопли времето. Приятна вечер и хубава седмица ви желая!